Добър вечер от мен, едно късно включване тук на Солон, си правим 45-цата и гледам просто разни коментари тук на разни хора, които някой уважавам, някой не ги уважавам. Няма значение, на здраве на всички колеги, които отмарят. Значи много коментари за Навални. Аз се радвам до някъде да ви кажа, защото господина, приятел Путин, другаря Путин, няма как да позволи някой да му се качва на главата, разбираш. Такива изменници на родината се наказват жестоко и аз това се чудя на нашите хора в България. Как може да сме още толкова търпеливи да ги търпиме тия буклуци, разбираш, и в София 240 буклука. За мен това са буклуци. За мен това са продажни копелета, денковци, менковци, там Габриели, Мабриели. Какво ще ми приказват, бе? Просто народа е толкова заслепен. И няма будни хора. Чисто и просто няма будни хора. Но, да си дойдем на думата. Значи времето изтича на тая шайка разбойници. И те, ако си мислят, че така ще продължи тяхното съществуване, да манипулират народа, да се подиграват с хората, да уважават някакви украински буклуци, разбираш, и деца по-богати 20 пъти от нас, българите. Карат джипове за по 150 хиляди лева и нашите тук ще им дават безвъзмездно БТР-и, помощи, не знам какво и Тагаренко. Магарето Тагаренко, казвам Магарето Тагаренко, защото за мен е по-долу от Магаре. По-долу от Магаре. Това е продажен човек, продажно копеле. И не знам кой ги назначава тая измет отгоре. Откъде на къде някакъв си, дето е бил за чуждо посолство, ще дойде да управлява военните в България. Абе, Лан Коло, кой си ти, бе, друлю? Кой си ти, да ще даваш БТР и кой ти ли ги купи, бе? Това са с парите на народа, бе. Бай Тошо, лека му пръсна човек, ако може да стане, само ако може да стане за 3 месеца, сте до живот всичките, бе. Всичките до един. Откак се аманал Бай Тошо. Всичките сте за разследване, сте за затвора, до един, бе. Господа, къде вървите вие да пикаете срещу вятъра, бе? Наближава ви края, не си мислите, че ще продължава това нещо веки веков. Хората са казали, има стари поговорки. Много хубаво, не е за хубаво. Вие си мислите, че тези вънкашни американски буклуци, Сороси, Мороси, дето ви манипулират и ви плащат. Че така ще продължи веки веков. Няма как да стане, бе. Не може, бе, не може. Ти като пикаеш срещу вятъра, пикнят идва срещу тебе и се подпикаваш и след време се наакваш, бе. Къде вървите вие, бе, господа управляващи? Просто бедна ви фантазията се подигравате, Тагаренко ще казва, готов си за война. Къде си готов за война, бе, Лан Коло? Ти нямаш едно оръдие, бе. Къде е стръгнал срещу мечката, бе? Къде е стръгнал, бе? За 1 час Путин унищожава, няма да стуваме като нация, бе. Ей, пич, головодник, мръсен, долен гад. Трепането те минало на тебе, ами няма кой, ама ще дойде време, всеки си плати за деволъците. Всеки ще си плати за деволъка. Каквото си правил, това ще те правят, приятелю. Това е на закона на Нютон. Всяко действие има противодействие, пичове. Така че не си мислете, че ще останете безнаказани. Рано или късно ще дойде видео ден. Всеки ще понесе отговорността. И оня палячо с очалата академик ли? Какъв академик си ти, бе, друлю? Ти не може на 2 краи ислама да разделиш академик си, бе, говньо. Тахеба в дрислето мръсен гад, долен подлец, продажно копеле. Не, бе, тези пари, дето ви ги дават, вие ще ги давате тройно и четвъртно. Има време, още малко, 4-5 месеца, макс и пътувате всички. Ще има съвсем друга система в България, ама вие това не мога да го разберете. Вие сте толкова заслепени на тема пари, че сте готови да продадете майката си, бащите си, именията си, всичкото в темата на пари, вие да забогатеете. Къде ще ги носиш тези пари, бе, пич? На оня свят, в гроба ли, бе? Родил си гол си отиваш, бе, смотаняк, долен,
непрокопсаник, мръсен гад, продажен. Какво да говоря повече? Евала прави на Радостин Василев. Евала малко. Такива хора трябва да сме будни, да го защитим, да сме всички заедно, да се съюзим и да ги затиснем те в София, разбираш ли, да не могат да мръднат от този парламент. Да не могат да мръднат. Да не могат да мръднат. Пеевски ще командвал. Кой е Пеевски, бе, говньо? Кой е Пеевски, бе? Кой е Пеевски? Мошенник. Еба майката на Булгар табак. Еба майката на една камара завори предприятие. Че и Костов, Мостов, всичко, бе. Всичко е за разследване, бе. Всичко е за вътре, за панделта, бе. До живот. All inclusive. All inclusive. Да им дават по една филийка на ден, колкото да не умрат от глад, бе. Мръсници, долни, копелета, гадове. Ще ми говорят за войни и за такова. Какви войни, бе? Какви войни, бе? Вие не знаете какво е тактика, бе. Вие не знаете какво е маршов скок, бе. Ей, господа министри, вие не знаете, вие не сте били в казармата, бе, говнари. И он е канадския буклук, разбираш ли, дойде с меката китка. Теба майката продажно копеле. Няма назад. Путин ще ви нагласи всичките, не бойте се. Не бойте се, и американци, и англичани, и германци, и всички така хубаво ще ви го нагласи вътре, че сами си говорите. Ама вие не са сеща, вие не разбирате нито от политика, нито от нищо. Бе. Вие сте едни малоумни копелета, заблудени на тема пари, бе. Вие сте едни нехранимайковци, разбираш, вие сте едни продажници. Вие за пари ще се надупите, разбираш, чисто голя така, ще им се нагъзите на американци, на всички. И на оня Байден, дет не мога да вари с пъл в пътеките да еба неговата мама и дърто копеля аз да еба аз. Ама и на него си му стои. И на него си му стои. Тексас ще се отдели, няма къде ли. Те както рът нещата в Америка, ще стане страшна работа. В Франция, защо не коментират тези телевизии, продажните телевизии? Защо не коментират какво става в Франция? Защо не коментират никъде какво става по света, бе? Те копелета долни, продажни копелета. Всичко е продажно в тази България, бе. Някакво се нервирам, просто си пия тук лозакито и си ям мезето в Гърция. Аз за какво съм анал от тази България, бе? Това са нескопосаници, бе. Където да идиш за документ, трябва да идиш. Ма изчакайте тук, ма изчакайте там, всеки те гледа като банкомат. Чакай, бе, путка майна. Аз плащам данъци на тази държава, бе. Осигуровки, работи, бе. Какво ти се подиграва с мене? Мога да всичко тук работя за гръцка фирма и ще работя. Не за гръцка, мога да работя и за всякаква друга. И за кипърска, и за каквато си искам. Но не и за българска, защото в България всичко е продажни копелета. Това е от мен за сега. Аз съм с Путин и съм за мечката. Ето, тук мечката е тук. Ето, панелката, мечката е тук. Мечката не може да победи никой. Мечката. Това е играта. Айде, лека и спокойна.